Не знам. Спри. Колко ли, брат, аз не мога го видя долу. Това не очакваше, че излезеш от това, брат, ти си бил на мухата гаража, няма да се Аз съм плаши. бил на мухта рождена, бе. Това е страх от Ще такива. ми молива тук, Уиндо. Братлето, успокойте се. Ти си най-тил. Его, педераса застана пред мене си. Педераса застана. 15 снайпериста. То ще го убие, ще му взема АВП. Още един път застани пред мене да ти еба, путката майна да ти еба. Говорим. Какво прави бомбата ни, бе, брат? В дясните, в дясно. What the fuck? Дадох му 47 патрона. То с помпа. Какво става, бе? Какво става, ме палиш мене, бе? Майка ти ще, бе. Кучи наркомана. Митко на рождения ден на мухата. Как ми заебава, бе, крипс. Он е огън, си каза дума. Ми бе, че моя майка ти е аутиста, брато. Крия се там, Дани не го цели, то обръща се, дай му една глава. Убий го? И молотовка. И то ми фърля молото в брат в краката, ще тява майка ти бухта. Шорт. Лоренцо избухва с 50. Вземи А5-то. Ето, който го убие с А5. Уби го. Само аз ги стрелям, брат, само аз ги стрелям. Представяш си? Айде. Майка ви шева и аутистите мръсти. О, бе, майка ти шева. Шорт. Та игра хайлайта е шорт, явно. По-скоро няма да правят повече. Некой да не влезе през джама. Бата, кой знае какви крънци са. Крънци има много, да. Викам, че няма да го чуя никой. Майка му да еба. Мами хант. След чуя там. Братле! Как е малко има още един, бе? Къде? Оле! Този простак, ако аз имах стат трак на АВП, сигурно щях да имам 500 000 кила. Само 160. А ти колко имаше? Аз нямам стат трак на АВП. Еми, значи нямаш николко. Гледай колко патрони на скалата. Видя ли го движение как? Пак ще там да гръм. Цък. Видяхте ли този педерас как от движение мина през стената и ма удари педераса? То другото бе. Не беше другия, защото и другия беше на той. Той е пълен хакер, аз ви казвам, чек. Казвам с такива с хакери, не съм играл никога. Само глава, брат. Виж го, ето с 15 кила, 73% глава, брат. Ай малко по-сериозно. Затвори го тук, затвори го. По цена ги подреди. Наистина прайс. Горе, където пише прайс. Най-нагоре. Единият си е заврял микрофона в устата, братле, другия прайс ми крещи. Чакай, дайте един по един. Добре, там където пише прайс. Най-горе, най-дясно. Ето, Толкова ли виж. вече сложно? Еми Ами, ето. братле, не е нужно ти да си завираш микрофона в устата, да ти чувам Еми, сливицата, другият да ми крещи прайс.
всяко мобил ми брат, направо писвам, чупа компютър и левка на играта, брат. Виж го пак как набива, бе, брат. Там еще один должен быть. Аре, Дилката, ако Еба, не вземе майка 4 му. кила, няма да спечела първо. Брат, и то пак не е сигурно дали ще се спечели. Сега жълтия бае, отива на секънд мида и умира, брат. Това прави всеки рун този тапанар. Просто момент. Циганин. За какво фулбай, бе, брат? Лекът се набива като купче. Те повършняха. Ето, че хората с пистата, как не вземат рунда. Да. Ето никакво инфо на сега. Гледай! Ви! То 96-61, братле. Болт бив, бой. Thank you for turning the round. Thank you, guys. Абе, бейте, бе! До майката. Братле, 3 в 2 сме, казвам им, че последните двама са на бъто. Един на мида и ние пак, братле, не мога да отидем никъде. Двое пора были. Аре, бе, скопър! 10 секунди, братле, какво ще направиш? Нашия братле, АВП гледа на майка си в гъза, братле. Аналната и дупка, братле, е скопнал. Мютнал съм се и не ме чува. Спуквам от смях. Майка му да е, бе, се на мене, брат, промоушен мъча. Вземи една пърделка и рушни, бе. Първи не могам пит. Мисля, че това време. Тоби. Знаят да говорят, те искат оръжие наш, ще им бе майката скапан. Вирам, че е бесен вече. Обие се не е спирал. Как го гледа? И мен е свърлил, Дина се рестартира по компютъра също. Защото почна да блъскам по бюрото и откачих някакъв кава. Имам право бъгна CS. Картината ми бъгна. Не, какво се нервирате, това само игра. Дева не съм. Брат, няма как да стане, бе. Какво няма да се нервирам, братле? Брат, какво няма да се нервирам? Лява ръка, клавиатура, дясна ръка, мишка, показалец, ляво копче на мишката. Слушалки на двете уши. 2 очи имат хората. Какво да не се нервирам, бат? А тия глупати са се разговорили. 20 рунда ми мълчат, братле. Не ми, брат, защото лайнарах с синдрома, братле, играе само Мираж и да... Брат, компютър за 3000 лева един път те преинсталира, братле, с едно игра от Windows XP, бат. Беше моя майката. Ние сигурно сме паднали играта и сигурно сме баннали. На тъпия CS, бат, нека дърните тези са. Тролят ми рундовете, братле, единия има 3 кила за 30 рунда. Казвам му, че са двама на бето, да ходим ато. Ние убивам това на ато, те моите на бото се стрелят. Там тия зелени тин ли бях, ти бях майкем шева. Хем, че не мога да стрелят, братле, и отиват 2-2 да се пробват. Що може да има начин, ще го загубя. Да, съм сигурен, че нашите и той имат не са дали. Аз където взимам по 3 на рунд, не мога да убием рунд, па... Братле, кам ти, ако не го бяхме взели този рунд, направо компютъра през прозорец. И ти ги намирах.
Ето. Точно добре. Виж, иска апдейт, бе, горе вляво. Никакъв апдейт, бе. Пети куна. Брат, повечето с по 3000 точки ще ми обясниш и как става това, братле? Много са силни. Кое са много силни, бе? Нашите с 10 000 точки не могат да стрелят, бе. Майка ви шеба. Чайна. Аз се чуда, едното му око гледа наляво, другото надясно. Аз се чуда, защо не мога да стреля. Не, азиатците няма да ги бият. Меба майка. Как не ми се падне вратле някакъв такъв да живее тук на 2 къщи от нас? Го е, да. Братле, направо ти казвам, съсе компютъра, братле, ще му бие мишката в главата с клавиатурата, братле. Андрей, Russian Federation. Играйте, имайте по 10 000 часа да не могат да стреляте, майка ви да еба. Просто да еба. Ама разбирате, че ми го даде от моят отбор, брат. Не ма го даде от енимите. Ето го, братле. Узбекистан. От Узбекистан, от Тошкент. Нашите по 3000. Как да го стрелям? Ще ви... Това е Ето, първата акаунтът е от победа. 10 месеца. Сърцето е на 10 поредни загуби, ще се падне от енеми отбора и ще излезе от Людозащити, разбираш ли? А то горкия и той 10 000 точки не знае къде се намира. Ти са от енимито, братле, и гледай някакви наркомани, гледай. Давам инфо, че са двама бътоне, кадърниците с по 3000 часа, братле, отиват си правят 2 в 2. Вместо да отивам си вземем рунда и умират като кучета. Ето 4000 точки, братле, на 3 поредни загуби и се падна от енеми отбора, братле, и ще бие директно. Моите с по 30 000 точки не могат да реагират. Направо как ми вери челото, да не ти казвам. Брат, ще дам една тупаница на нещо, казвам ти, изкриване. Той ще една боксова крушка до тебе. Да, но Брат, добре. на мен ми трябва нещо живо, брат, казвам ти. Не е животно, братле, човек ми трябва. Некои от тия мангалчета, братле. Некои от тия мангалчета, къде ми се падат в отборите. Аре бе, брат, Тим... Чум ли се, бе? Да, Чуваш се, Яко? Брат, то Windows. Ти казвам направо и на него е бати тупаницата. Бе, компютъра, Не, брат, аз казвам. И вчера и ония ден нищо не казва, аз се нервирам така много. Ама той още от самото начало нищо не е казал. Да, аз и преди това играх една с него и пак нищо не беше казал. И той човек. За какво играме на загравката си с покарахте и после никой не говори. Да, Гигантът Инферно. Вика, аз сега отивам да си намеря една цигарка. Еми брат, стига последните ми, последните ми 13 игри са на Инферно, братле, само. И само заграв. Сега то дъс, къде направихме. А и на всичките игри на Инферно са, братле, над 25 кила и не мога да спечелим играта. Стига, това е несериозно. Бата накрая ще си плата на някой, брато, да дойде да ме бусне до деска или да има майката. Ми добре, момци. Айде, се чуеме. Може после да направим някакъв тест. Не знам колко ще лягат. Апса. Айде. Добре, бе. Ай. What? Дори не знам откъде ме уби, бе, бат. Не гледаш. Пусна хаката. Брат, гледах го, бе, тилт си. Аре ме ще тя, майка. Те му ти да оръжието, бе. Митио, ще гръмна до 10 разходиш така. Не. Като камикадзе ходи, 9 патрона имаш. Ходи апс, тихо. Пак не слушаш, ей! Бе, брат, той е слоу хак, бе, ути си, бе. Няма как да знаеш. Абе, Абе, брат, бегай, бе. Той му деве ни дава две глави, една след друга с по един патрон, бе. Ти ути си. Той само глави дава, бе, бат. Какви с тия хора, бе. Брат, подавам се. Първия патрон, бе, още не е стрелнал, вече ми е в главата, бе. Я бегай, бах ти вързаните кучета, брато. При мен са двамата. Един отвън. Къв дигал, бе, Митио?
Ето бе, гледай бе, човек бе! 2 патрона, човек, 2 патрона и са ми в главата, бе! Брат, това направо не е раунд, ти оти си, бе! Но не би близко се едно игра Айн, брат. Брат, кога не го бях чул. Брат... Само се подадох. One tap. Ето и оръжие ми той. Само се подавам one tap. Само се подавам one tap. Аре стига бе, брат, защото така не ги стрелям и аз, бе. Яде. Защото не си Красава, изтеглил хака. Аре, кажи ми, човек, аз стрелям, брат, то и точно не е в главата. Те стрелят направо първи патрон в главата. Ще казва Тук са двама, Главата. много бързо. бум. Заемка. Ти наистина ли хвърли помпата за скаут? Брат, 52 съм му дал. 89 съм дал на Лилавия. В 9 човек. Не си му ги дал в главата. Човек, не е нормално, бе. 2 хита му давам 40, той ми дава 2 хита, направо стои в главата, бе. Ами цели в главата, да. Не бе, Е, влез. брат, къде да ги стрелям, бе, човек? Къде да ги стрелям? Мен ми е в главата му. Е, го близък. А другия? Е, другия на фона. Мисля, тук там. е! Не знам, вик. Най-вероятно и той на малко. Че хапнаха май двамата граната. Еми, не е на малко. Брат, стига, Оня бе. беше на 50. 78 в 4, брат. 78 в 4. Брат, направо тук са някакви фейкъри, човек, честно ти казвам. Абе, бате, стига, аз му давам Фейкъри. 78, той ми дава 100 с по един патрон. Само се подадох, човек, само се подадох. Първи патрон глава. Бе, бегаш и тема майките хакер, че те мръсни. От кола. Бата 2 глави, тялото. Беше на колата, на муцъната от дясно. Само главата му се виждаш. Е там. Той направо те знае, бе. Виж го, излиза много скоп, бе. Брат, репортвай го, той ще мъва путката майчина. И пак излизам, брат. И пак излизам и първия патрон направо от скалата му е направо в главата ми, брат. Цено направо главата ми е 40 квадратчета, брат. Тялото ми е едно. Добре. Това е скрити тараста направо. Абе, брат, аре, бе, и то ме знае, че съм там 10 пъти ме стреля през кашона, бе. Наляво мърдам цели ме, надясно мърдам цели ме. Ай, ще тия, бе, пичката лена. Задна нощ се Бе, направи много бе, яко, как как се тя? завъртя като те гръмна. Накрая ще тръгвам да се качвам горе и той ще ме пикне, брат. Тия какви беха? Гол държи. Гол двойка, брат, другия няма ранг. Че тия, бе, путката лена. Де, бе, хакерите мръсни дело. Патрон в главата получавам. Патрон в главата. Село главата ми е 40 квадратика. С калта, с глока, с USB-то. С каквото не съм се подал, с това не съм изял глава, човек. Е, бах ти реакшн тайма има, човек. Излиза ми някакво една брат и направо ме сваля. Е така, бам, айде, лека нощ, бам, айде, Ми лека нощ. излезеш по-резко. Е, колко по-лесно да Виж си излизам от месенджер. това, бе, човек. Аз седа скрит и направо се подавам, човек. И направо глава. Глава, втора, трета, четвърта, брат, е почваме умиране с глава. Каска си купи. Те
В тялото просто не ме стреля, човек, само в главата. Дилян след инферно. 11 инферно. Само Я, примите май, след я ще взема да пропуша от този CS. Загрявката сниква. Еми тази чуя, що не ги стреляш, човек, ти видя ли къде се решава пето? Без че го подправя на рамото наобратно. Видях. Принцип, поставям инферно и нюкна, ма. Още ми. Добре, бе, какъв е шанса, бе? Направо си скарах какъв. Тъкмо си дърпаха цигарата си я изпусна даже. Седи Кажи ми, си ти и бе, си кажи разглежда ми, ножа Павле. такова. брат. И изведнъж Два го гръми патрона нека стрелям, спомпа. човек, той само един патрон и направо ми изпада в Защо взимаш главата, този бе. дигъл? Ми брат, какво да игра? Като нямам Взели пари си за брат пределка. за 5-7. За 20 какво ми е патрона, 5-7? ланшотваш Не ми главата харесва отблизо. този патрон, да. Или P9. Поне един. Да, fuck. Аз тук бех Терминатор. Та глава дори не видях как му да. Майка ти шеба. О, брат, там се подадох пак, бе. Пак се подавам, човек. Защо? Той още не се е показал, вече ми излиза и падам, бе. Момитко си държи рейджа да свърши рунда и тогава да не те разсея. Когато тръпери в тъй. Шанс да елате Кристия направо не е реално това, бе. Добре, мога Без да да почна. Почвам ти. Другия атак. Оцеляна. За 2.30. С патрона да убием един бат. И ето другия брат, направо на тапоп, айде, кура ми янко. Добре, на готов. Да, Добре, какво готов. като на 10, бе? Той ме цели брат с първия патрон, в който се подавам. Еми че да. Да, брат, най-точните са, да знаеш, днес всичките точни са се поставили точно да играят 2 в 2, точно срещу нас, да знаеш. 2.10. Как пари да вземеш, ме, майка. Всичките точни, бе. Всичките точните, точно Да, иска но са това предата, решили значи, точно може. срещу нас да пускат. Ти си все пак парден. Не, брат, кой си вземам, бе, и тук ще там оръжие почне и бият на къща. Между другото в флаш. Да, ти фашка. 61 съм му дал в 5, той ми дава 100 в 5. Окей. Ето го тук, мършата на арката се е скрил. Да, да. Какво ще игра, брат? Ще тява путката лина. И двамата с вак бамбе, брат. Ти оти си играят CS. Айде, победа лесно. 6-9, 6-9. Аз И можах да с- отворя вратата, човек. С едно му давам 14, той с помпата направо пак глава, бе, брат. Един път съм го целил, това е невъзможно да го целя веднъж. What? Аз му давам 72 в 5. Той ми дава 2 в 100. И глава естествено си. Оф, и от сингъл дора да път. Ей! Един патрон му дам 27. Той ми скача, брат. Ще тява майката и направо ми дава глава, бе. Аз си кам, абе,
Човек, главата отвърли ми е голяма, обърни се вижда. Ляво дясно. Да не кидал инфо. Маля, не мога го цела, бе, човек. Двамата са. Един отдолу. Да. Аре стига бе, брат, какво става бе? Един път съм го целил за 17 бе, човек. Майка му стара. Майка му стара, верно, човек. Взривиха вратата, запалиха. Двамата са тука горе над дабъл дела. Брат, няма фъкинг шибан шанс. Получавам пак глава. Да, ще остане за това. Няма шанс да бати, какви са тия хора бе. Днеска, брат, само ти казваме такива стреля, брат. Първи патрон глава, първи патрон. Си виждат, стрелям го, брат, и на майка му в путката, брат. Той ме убива първи. Дева, майка ти, дева, гадна дева. Ламерите вързани, дева. Ето го бе! Как се върна. Чакай, бе, брат. Дани не го вижда. Той изпусна много яки серии на Wingman. Толкова яка, брат, че не кае на никой. Всеки път, Ами, който чуй излезе... В момента, в който излезе, направо ми дава глава. Бам, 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 бам. Както викаш, след това, днеска кой- най-точните, точно днеска са решили точно с нас да играят. Да бе, и точно също нас, мани ти. И глупатите от нашия отбор. И ние бехме 5 man. Айде, Диляне. Ама чакай бе, за къде бързах по ти бе? Контент. След ми се го кътна. Не сядаме да играме толкова. Ние Да. ще играме една-две игри, всеки вика и си стилска излиза. Още на загравката. Дани се нервира на загря. Какво няма се тилтвам, брат, играм с теб щитици. Покарахме се на загравката и после никой не даде Ей! никаква инфо. Утре дойда ли, направо не ме канете, ако е тук да играем. И аз се отказвам Ама от вие към премиера. петите в ядосата, бе. Не, аз го знам, че там. Аз искам да влезна, брат, и да игра, за да спечела. Не само да си губа времето. Аз ако искам да си губа времето, няма да правя нищо. Ще ходиш си набиеш една чекия. Примерно. М. А то за една секунда, ако бате, се нямам забавляваш, война. пак си загуба на време. За една секунда, бате, няма чисто. О, то е хак. Не мога вида, аз ще зареждам. Не, премиерки, брат, нещо... Ой, ще разминете, бе. Къде ми отива костюма, бе? Леко само да не го оцеля. Батко! Право подскочих. Викам само ели твоя дясно. Айде сега си смок. Дай ще хода с смок. Айде, изчеза. Брат, какво става с тия смок, бе? Ти гледа къде го стреляш? Горе в решетката, бе. Ида. Аз съм скрил най-горе. Гледай най-горе на мапа. Как се върти ляво дясно, ляво дясно. Брат, ти си педерас. Ида. Върна назад. Гледа. Сайт! Япс. I believe I can fly. Това направи летящия ти. Have a traps. Фак, там го уби. Плътно дясно беше. Долу. Мес. Ама па се Докато разминавате, се поспал малко и сега има енергия за реакция. зави се пред глава. Завил се.
Аз Много още една светли игра, ако загубим гасли всичко и си лягам. И след 2 часа се връщам. Ляво, аз. Брат, то го изчаках, гледаме докато презарежда, крие се. Вадам тайното оръжие, дили. Стана- То на ония други му дал 60 брати лев. Пит. Не пит, кола. Сега пит вече. И другия лонка. Ти му тръсна Не го главата. виждам, моят е гръб. Това е балкон, бе, наркоман, По-малко. че си остава цигарата. Ти си е фурт! Брат, какво става с тия гранати? Нещо съм много див. Стана. Дани, килче за днеска, мен. Съм повече да имаш от тебе, бе. Къде ви да демиш пъти да пише, бе? Тук е. Тук е, брат, иска да се прави, че не го виждам, нали? Не, пита. Ти го ръши, брат, аз като съм на Тайното 5. оръжие. 50 съм му дал. 30. Дани, троли! На 5 кръг съм и го ръшва, скача там, как? Това направи, че тичаш като кон. И те чуват. Кой бе? Аз ще идвам през цялото време, брат, скачам и тя ми бие главата. Ама братле, ти се чуваш и като скачаш. Аз не съм скочил. Напротив, скочи! Тръгна да се катериш в апса. Е? Не, ма да, аз те виждам. Апса. Отвънка ли си го метна? Добре, иди ли, апса е. Апса. Ма ти чули да казвам два мапс, бе? Ти викаш апса е, апса е. Не стига, че ти кера газа тук и па ми ревеш. А не знам аз един QM колкото... Една трета от твои точки. Значи 3 кила и съм колко тебе си. Да. Мечтай си. Една ти си таб да виж. Вау, Дани гледа само точките, братле. Братле! Това беше най-лошото от цялата вече. Не би пика, бе. Сорта. Значи сайт мръдни. Ама аз знам, че той е там, елементарен са ми. 4-11 елементарни са ми вика. Виж ми хедшот процентича, бе, момче. Брат, на 4 кила, извинявай. Няма значение. Брат, Няма как без да направиш до 100, ето. не, лега. Лега ми се забил. Да, че аз вече съм заспал, брат. Ебал, майка. Повече не мога да гледам. Да, още да се крил, бе, от 4 пъти ме обича да си Седи, седи е тук въгъл и не излиза. Вика, да съм се крил. Седеш от те, брата, направо получавам глава пак. Седи на камиона. Аре, братчет, къде си, бе? Ами, Това так. мишката избега Ти направо в нашата направо, братле. Човек. Чекло. Снимай. Какво снимам, то ми се задръсти компютър. Утре ще имаш работа. Аз снимам за 30 епизода напред. Ми так, поне 50 дай че им дай другия път, братле, моля. Какво 50, бе? То ми дава един патрон и получавам глава, бе. Да, ами къде ги фърли тия брат, играта е много потомна. То свърши рунда, бе. Еми, аре, Диди, ела с мене, човече, един е горе, другия е долу. Майко. Виж колко е забавно да гледа. Не! То гръмна микрофона. Не! Гранай. 4-11, тихо. Кой взе последния кил? Да спаси раната. Да. Ти си това последен кил, братле, направо се... Аре, бе, Чичо, Мое. аре, плачи се малко по-бързо, че припадам пак, бе.
Не знам къде е другия. Значи се по-бързо ще припадам. Ма той ми така имам чувството, че тича на флашки. Не ми тичам на флашки, брат, за мога да ги засека. Не ги тия флашки. И също време нашия човек пази горе в апс, аз вече съм на сайт. Ме стрелят двама човека. Но той е на сайта. Бати сайта, братле. Стигнаме до тука. Аре, сега ще ходя с тебе, собак. Дай не дай ходи с мен, че ги убивам. Дай. Вземи. Всичко къса. Така. Дили ми ги взима. така. Пушка е 0 кил имаш, гледай какво стана. Можеш да умреш. Аз само към човек. Той с мен играе. Аз съм стена на всички човек, той един кил има. Къде да взема асист? Аз им дам по 200 демидж всеки рунд, бе. Майка ти дева, бе. Човека реве инфо, като играеме, казвам му къде е той трети Ами метър ти ми мотова. кажеш, бе, от същото време аз съм извадил молотова и вече го пала. Какво да направя? Да го... Чак, От балкона. сега пада мотова. Той не знае къде сте видал, че. По-бързо да се движим, а? Обаче се по-бързо, че Той ти каза припада. да не чакаш. Аз си казах, чакай, да падне мотова. Хорейшо. Аз чух паля молотова. Брат, Брат, Бах ти вика. гаврата, бе, брато. о, как го мислех, дал съм само 30. Нямаме колколът. Направо ми тегли ножа, брат. Как ме намери в смоковете? Ема не те уби Аз през хвърлих смок. втория и ме Ти си уби в излезъл от смок. смок. Не не те бях уби. излезнал от смока. Сега ще върна камерите, аз тия работи ги паза. Ще върна Ще върна камерите. камерите. Гледай го, бе. Вижда как ми излиза, бе. Аре, имам бомба, бе. Брат, Ще върна, вика, камерите. аз имам. Колко Слави камерите от сайта, ще ги върна. не, така, ако ти плантан бомба, ще те репортна, брат, и това е. Близък. Майко, Е, Пак бати е. пича, майка ти шева. Ти не знаеш къде е бомбата? бе? А, ще тя майката. Дили, аре да ги оцелим, а? ти на мен приказваш, бе. Е, брат, дал съм на един, стана другия 72. Мите друг Лили! една калашник, една мика нещо. Тия ще си ти до другата година. Да, хапне. Колко демидж ми така викаш, че се направя този рунд? Брат, не знам, мога да ти кажа колко са ми дали с един патрон. Защото аз обичам да се стрелям. Ще обичаш, че гървиш ти така. Направо... Идва да се при това мите. Ау, ми так боли ме гърба, бе, че луд. Брат, трябва да те изпукам. Това ми така беше ходеща машина. Къде го Бе, брат, казвам ти често, е това последния рунд пак ми даде един патрон с пистолета и направо ме приби. Абе да, затова не си купуваш дигъл, си купуваш тек 95 Какъв дигъл, бе, луд, бех с падялка, бе. Това ми излиза през молото и направо ми дава патрон в главата. Тичайки в молотова, брат, тек 9-ката. Съм е тука и той тича и получавам глава, бе. Еми кампини момчето, е. Ето виж Кристиано Роналдо и Неймар. А ти си По капи, Меси, брат, той тича. Къде тича, бе? Той не беше мръднал, бе. Абе, луд, той беше там, ме уби първия път, бе. Сега ще пиння, да видиш къде бях аз, къде беше той. Братле, той беше, тук не беше мръднал, бе. Ето седи е така. Тук бях аз, той беше тук и Играта тичаше. почна, играта почна. Иране, ти идваш много късно в играта, затова така го виждаш.
Гледай, На брат, загадката рап, ако не бам. се ти отнеш, няма. Горе над тебе. Не мога. Не, то ми так ще му убие. Аз как ходиш, ще мишена си си взел тук. А, Фейк фан, бързо. Его горе, бе. Къде го бе? Не го видях, бе, Горе, видя, 50, бе, сляп. 52 съм му дал да мълчи, бе. Не се печеля. Сега си имам една партиалка и ги изкъртвам, ги знаеш. Аре, време. Трети рунта даш. Трети рунд, ако има и 3 демеча, е добре. Брат, ям гранати, бе, човек. 2 гранати изяждам, бе. Тихо, бе, тихо, че не знам къде е последния, бе. Горе, бе, вдясно беше. Ами так много лъжеш ти, бе! Брат, връщаме после ли, преди да видиш къде беха двамата. Един на сайт и един горе през прозорец. А. Това пред прозореца го няма. Нали на сайт, бе? Ветрос. Къде? Как крещи, брат? Повервам, че сайт е голема, ма кажеш къде по-конкретно. Вика на сайда и знае само контейнера там. Тихо, че моят човек се разигра. Това не знам дали не е през Windows. Ето го, бе, през Windows влезнава, бе. Трети рунта. То ми така изгубен по мапа. Охо, скаутна рампа. Няма шанс, бе, брат. Как ти дам само 24 майка ти деба скаутска? Брат, няма шанс, бе. То с скаута стреля. Кога той щупи джама и влезна вътре, бе? Слушай, тихо сега. Слушам, бе, брат, слушам. Тихо. Да. Да, и той ме знае къде съм, бе, брат. Ти тропаш. Какво тропам, аз хода тихо през цялото време, бе. Ще върнем каналите. Не върни ги. Виж къде сте скрил, бе! Путко! Това ще игра дигъл, ще имея майката. Хо, джиджи! Да, Да, бе, брат. Аре, беге, бе. Как? Всеки път ми цел от главата, бе. Дежави. Какво се? Ето го и това там, че отида майка ти деба! Деба толкова е скърси! много се нервирам нещо. Ама ги бих. Дава. Бе, 5 секунди спидран. То повече време си купуваха оръжия. Мани, ама верно, сега имам пари. Сингъл. Ето, бе, бе. Реакшн тайма, няма го! Бате, аз не за това си игра, губа игрите, защото игра като проститутка се крия. Те проститутките се показват на всеки. Още един. Излиза. Да. Дилката млъкна, че... И ти запали цигарките. Ще му даде фас. Купи сингъл, ръж по сингъл. Оп, ето го. Майко, шеба, и той е нацелен, да знаеш. Много оцелен лъжец! Брат, знаеш колко съм отдал? 3! Братле, оцелен, бе! Такова 10 пъти ми го намекна. Ами защото бяха един за друг и стрелях и в единия и в другия едновременно. Така. Явно, брат, пардялката е такава, където патрона влиза в един човек. Те се стрелят с гълсти патрони. И ти Да, каква това пардялка да си, ти- бате, не казвай на никой.
Абе, Сапчо. Той няма ще гледа... Това Вече вече пусна. Брат, смисъл... Опа. Смисъл... Та вече наистина е последно. Да. Да, лягам. Не мога бе, утре, ще не мога да се концентрирам, ще моя майка. Много викаш, ти се притесняваш. Брат, не се притеснявам, просто ме дразни факта, че получавам инстант глави, човек. Наведи се бе, човек. Абе, да ме Само, бе. пейте, бе, човек, гледай загрявката, направо получавам глава, брат. С тръгването На загрявката всичко се решава там. Ми да, гледай поне по един кил на рунд. Моля те, братче. Брат, не мога, бе, и като не получавам решайте, инстант бе. глава, какво да Стойте, направя? Той се... Мида и... Шорта двама, бързо. Ясно. Излагаме, Шорта двама, един е направо си атеката база. Май не го слушай, Дани. Той едно такова ти ме затворя. Май не го слушай, което така. Ай, къде е фрамулото, бе? Да, сайда. Бойлер ми. Стреляй, бе, стреляй. Стрелям, бе, мерника ми е в него, бе, човек, виж. Абе, аз повече оръжията на Митака нема ги взимам, братле. Те са някакви фалшиви, братле, някакви гумени ми дават. 7 демидж, братле, с галил. Болера и мид. Но и също всеки рун. И се седата пред да се сайт, като са полицаи. Добре. Отивам в авто, гледай сега, брат, не правим изнасилване, тежко. Къде си тръгна, бе? И ще те черпа един галил. Не. Виж колко мазо го каза под Не мъстак. благодаря. Хафе си. Няма значение, яла. Я се думкай. Абе, аз мисля, че до сега бяхме терористи, бе. Като терористи, Проверяш ако да знаеш. всеки рун. Айде, Ми да так, Първо, като преди малко. Тук не искам да мърдаш. видим. цяла игра. Да. Иди, ние Идол. пита. На глава. Така. Бързо прибирай кеша. То да, не ще не изгуби рунда, бе. Почвам, не гледай. Не Абе, гледай. брат. Кам ти не гледай. Абе, брат! Майка ти дева, бек на 90% сигурен, че е фапс. Ми так, вземи си бомба, братле, и дай да се пръсаме чистия. Ами така факт, ти е нали, флаша, да човек. Флашвам, Еми не няма гледай. да... Не гледай, той човека ме стреля, братле, ми вика не гледай. Сигурно пит. Ще тя Ще си майка вземам ще проделка. тя... Пит колата, такива флашове раздава, май. Не ги купувай, мите. Що Ами, бе, почна ли го това флаш? Ето ти факта, Почна го пак. Къде? Ама Е, виж сега какво де. флаш. Еми, защото му пада в гърба, затова и той го вижда с периферното зрение. Охо! Лайбере! Мале, не ги Алга, в пита. Алга лайбри. Ухо, изяда. Братле, аз говоря на японски. Ами брат, къде да се скрия бе, лут? Ето Брат, го бе, крис. вляво на сайд бе. Брат, откъде да знам, бе? И аз го видя. Ясно го видя. Абе, вие какви слепците. Мите, Аз че не ги... Аз че не ги стрелям, а поне ги виждам. И кажи къде е, не ми викай го е! Казах ти на сайт, ти брат се въртиш, е така, гледай, само погледни към мене. Не искам да те гледам, нали. Пумпа, бе. Го е, бат. Кой това го е? Го е. Го е, бате. Сега ще кажа къде е. Под балкон. Не, бе, бат. Такива тапчета, бат, е направо... Кале, пумпа, от 9 кила съм направил тази игра. Браво. Баба. По един на спечелен. Сега на шорта чакам копеленца. Сега няма мръднал тук. АВП шорт. Айде, движение.
Братле, оставил съм го на 3 кръв АВП-то им, братле. Братле, не знам как се случва да съм на първо място. Kitchen heavy pillars. No, AK. Не, аз предам. Добре, кашираме се. Айде, не пушкам от тук шивка направо. Значи, за да бием рунда, трябва да убия поне двама. Сигурно. Не убие ли двама, рунда го губим. Пате, защо пак нам първи на твой Кирил в мап, бе? О, АБП, къде ще ходи? Той не знае къде се намират, те тичат за него. Нашите не могат да чекнат едно нещо. Добре, Това пък къде фърля граната. добре! Охо, ти нямаше реакции за 10 такава лут. Ето го и сега третия лефна и сега ще скери играта. Охо, рампа. Брат, да го им ли го това рун? Чупа компютър. Гледай тоя мид, бе, гледай мид, човека да не вземе да избяга. Къде е? Къде е? Майка ви путката. Там. Там. Моля те да има време. Има. За малко да чупиш компютър. Помпата ми пука. Изгубен по мапа човека, бе! Бомбата не знае как изглежда дори. Нека да вземеш ръка. Не, брат, купа. Купа нещо, купа! Плиз. Жълти трябва да живее. Green defuse. Bro. What the fuck? И! Oh, nice. Дефюзва. И. Кой искаш? Бавно бъ. Стой тук. Оня влиза, брат, влиза, разбираш? Скача даже. Стоп running, бе, хорс, fucking хорс. Двама си тогава. Пашкам. Влизайте. Добре, изчакай, моля, и другия път фаша да мине. Флашка влиза. Влиза да не ми пане флаша. Бъртле, нас са слаби на лайно, бе. Седат кемпа, какво кемпите, бе. Не ми губят като. О, влезте. Бе, пичове, вие сте нормалици. Чакай. Ей, мобили си, на майка ти в путката, стига си чао. Стига си ти чао, бе, майка ти ще е бао, олигофрена мръсен, бе. Сега ще тя ни патрон, ще ява майката. Не мога да се. Не, бе, аз не съм стрелял обаче гласно, аз исках да стрелям в краката, ама много бързо се скрин. О, не мога. Слоу би, брат. Няма да го забравя никога. Да го правя винаги. Два флаша беха вътре. Завка. За слоу би. О, брат, знаеш, това е басно майката. Олин. Кула, един играй кула. Чакайте да запалят. Да, така, запалих, че не кажа никой. Ево. Айде да, стига смоквахте да. Гледайте нещо. Чиста А ние бомбата не взех. Гледа лонка. не, това раунд няма как да го загуби. Освен ако няма да Винчи от техния отбор.
Охо. И това е. Елате, опа, леко, леко, моето момче, пинал си малко повече. Леко. Айде.